Според кмета на Русе, най-натоварените дни са понеделник, вторник и сряда, когато капацитета на тир паркинга се изпълва и камионите отново се нареждат по булевард България. Паркинга е една необходима, но не е и предпоставка, която сама по себе си може да реши проблема. Задължително органите на МВР трябва да спират камионите, които остават извън паркинга, не на булевард България, съобразно написаното в протокола от 1 юни, от градовия мост към Карулката за София. Първо това не се изпълнява и те оставят камионите да се разлеят по булеварда безконтролно. В момента от общината правят проверка за пропускливостта на тежкотоварния трафик на Дунав мост. По думите на кмета, от това, което показвала справката до сега, се виждало, че от двете страни на граничния пункт има чести прекъсвания в работата на гишетата. Ако непрекъснато вървят камиони, а не на всеки час по определен брой минути стигат до 40 да спират трафика, няма да има и опашка. Опашката се получава, защото пункта не работи непрекъснато. Не казвам само от наша страна и от румънска страна. Има винаги спиране и това става всеки ден. От 5 възложих да се прави такава проверка. Натрупвам данни за дните назад, за 24 часа, в кои часове от минута до минута не е работил пункта. При такова положение няма как да искаме да няма камиони. Ние говорим за Шенген, говорим за свободно преминаване, а в момента, сега за първи път, възложих да се прави такова проучване. Но всеки час ние имаме прекъсване на преминаването. И реално затрупването идва от проблеми, според мен, на пункта. Тировете не са длъжни да спират на новоизградения паркинг, за да преминат през Дунав мост, увери отново Пенчо Милков. Направи се система на работа, в която камиона може да е спрял и пред вкъщи на човека, може да е в предприятието, може да е в друг паркинг, но в Русе, съобразно решението на Общинския съвет, работи електронна виртуална опашка и те трябва да заявят номер. Никой не ги кара, номера не е свързан с плащане на такса, но трябва да заявят номер в дигиталната опашка. Ако влязат в този паркинг, те там ще платят. Ако стоят вкъщи, ще заявят номер, няма да платят, но ще спазят реда. Той може да изчака където иска, но не и на булеварда. Въпросът е, че сега вече няма оправдание за институциите, че няма къде да чакат, защото аз това слушах, че няма къде да чакат. Сигурен съм, че и преди това имаше, защото бяхме направили проучвания за съоръжения за паркиране, но те отказваха да участват в такава единна система, както разпореди Общинския съвет в решение на съвета се въведе да има такъв дигитална система, под която опашката да влиза в пункта. Когато справката за режима на работа на гишетата на Дунав мост бъде готова, тя ще бъде представена пред Агенция Митници и Министерството на вътрешните работи.